И здравейте, дамо господа, аз съм Сацура и днеска продължаваме да играем For Honor, историята на враждата на три фракти след един... Що... Повтарям толкова много една, един... Няма значение. Даре. След ужасна катастрофа, която кара три фракции да враждуват помежду си заради ресурси. Коя ли е причината на тази вражда, ще може да разберете тук, така че без много да продължаваме да се вдигаме в подробности, да продължаваме с плейтрута. When wars end, it is the silent blade that keeps the peace. But when wars rage, a peacekeeper's work is never done. Quick, before. They can win a fight before their enemy even knows they are there. Dancers of death, with dual blades for dancing partners. What they know can destroy legends or create them. Shit. Okay, така. Май ще оставим със същия билд. Mercy. Let's roll. Но пичо, искам да благодаря за лайковете, които ми поставяте. Наистина ми много ми помагате, ме вдъхновя да продължавам да качам клипове на For Honor. Така че ако ви харесва историята и разбира се коментарите ми, които малко се съмнявам като цяло, самоирония, ха-ха, смеица. Поставете един лайк за мене, моля. И се абонирайте за повече видеа. Ревюто на For Honor. Лъхвам. The warborn can be creative when they want to be. What the hell? Hver gæti þetta verið? Óminnurinn er hafna. Mættu örlögum. Okay, okay. Айде, готово си. Така, пичове, както винаги не забравяме да изследваме. Holden should never have sent those scouts ahead. He should have sent me first. Why didn't I say anything? Damn. Вижте само колко грамадни статуи, човек. В смисъл, колко са потрудили хората, за да направят така, такива неща, човек. В смисъл, колко изследване на самата история и на бита на самите фракции трябвало да се отдели. Самите детайли, супер малките детайли трябваше да се отделят, за да се направи това нещо правдоподобно и да се чувстваш, например, като истински викинг или самурай или тем подобни тип на найтове. Прехайде ми сега другите. Това. The Viking tribes all have different customs. These look to be warborn offerings, probably for strength in war. Окей. Damn, peacekeeper, какъв е бърз човек, what? Apollyon asked me to clear the way, so of course I obeyed. Oh, fuck. Deyðu! Hérna er tækifærið fyrir heiður! Oh, fuck. The Warborn should have counterattacked by now. Oh, fuck, fuck, fuck! Hey, bitch, where? BOM! Хилнем набързо. Найс, добре. Може да просто искам да разбера какви са тактиките. Тей,
Ако имаме тук се, има, можем да отидем нагоре. А нагоре просто за да вземем това. Очевидно. Помни. Може да скочим върху той. Той е замина. Окей, така нещо тук да вземем, да видим. Но, може, може нещо тук? Не. Окей. These Vikings should be more vigilant. We will leave this place a ruin. Да я виж сам колко атмосферно като цяло. They docked their boats there, so there was a path to the top. I was sure of it. Хайде, пичо. Это ты го фьюкта! Опа, тук трябва да се внимава малко. Честно ли? Честно ли, човек? О, мага... Това беше тъп. Искам... Да, окей, бе, окей, бе. Сега ще мучи сега. О, честно ли, от тука ще почна, бе? Орде! The Viking tribes all have different customs. These look to be warborn offerings. Probably for Apollyon asked me to clear the way. So of course I obeyed. Oh, what the hell? Окей, готов. Трябва си хилм обаче. These Vikings should be more vigilant. Holden has lost his way. It's sad. Къде отиде? А, няма е глава. Ето ти го фюкта! Той си мре, човек. Той си мре. Или пък не?
Okay. Bam! Bam! Имаш път. Бам! Айде! Тя отле. Окей, тук лодките ги видяхме. So much has changed in so little time. Да вземем този. Revenge attacks. That's what feel of the revenge. The volcano's cloud has withered this place. Окей, така, Oh, fuck. Тук имаме inspect. The volcano in Ashfield gave Valkenheim 2 years of frozen rivers. We were there to take advantage of their disaster. Okay. Við erum í vanda. Þarna einhver. Deyðu! Hérna tækifæri fyrir heiður. Извиняйте, че хора, просто не ми кефи писки, преди не мога да играя много добре. Те така, тук е някакви инспектор. Опа, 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 там видях нещо. Найс, това е колектабл. Превзехме един от пет. Ух, майко, един от пет. Не би трябвало да съм пропуснал много като цяло. И аз притихнах, че ако чета с мисика трябва да е някакъв кар... Silent shit. Revenge Meter. Nice. Okay, какво имаме сега? Stone would be dead if not for that warden. Я да видим, искам да върху това да скочим, ще мога да? Добре, готов. Спяхме да скочим върху това. Овинурен е майтур! Хвате и горска овинунум! Айде, заминай. Найс, окей. Сега да вземем тя. Найс, 2 от 5. Сега да се хилим. Окей, май взехме всичко, което можехме тук, нали? Това да сме взели всичко, което може. Окей, хайде се качвам сега. Така, нещо там, нещо тук, нещо да... Да видим. These Vikings should be more vigilant. Ovinurin er mættur. Þetta er Ovinurin.
Стамината, стамината. Че, там усещам, че има супер много хора, братле. Опа, тук е like us, most of the Vikings don't even know their own history. These are their ancestral lands, lost a millennium ago. They returned from across the sea and reclaimed them. Я не поймам тук. Throw flash grenade and blinds aim in a few seconds. Nah, това дет ми филва Ревенджа сякаш ми харесва повече. This will cover the world, I think. Чух, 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 чух. Бам! Без глава се бе, клей. Я не помня тука. Take down, trust, make enemies, бла, бла, бла. Не знам какво казва това. Какво значи като цяло? What the fuck? Окей, да видим. Тук би трябва да има нещо. Защо иначе така тази голяма... Ага, окей. Значи заради това добре. Той ревенш ми да не се стаква, защото там го взех. Може да се така, не знам. Добре, ай, блидайте. Аз между времено ще разправим с този готния пич. Бам! Найс! Ух! Окей, пичко. Still beautiful here. Много красиво бе. Та фак, къде ти лети бе? Що се махал в мен? О, стига бе, човек! Оооо, как ще умър така, бе? Чувак, много съм зле, бе. Така ще умирам на... смотан си сингъл плеят, бе. Това ще горе с мене. Вау. Но ще е да яко го бях паднал и умрял. Върхайте да това, бери! Хорде, аумех! Ще си... простичам това. Махни се от тук, бе. Не му се занимава с тя. Пак да ги обгръвам на много човек. Обаче са. Никакъв шанс. Никакъв шанс. Тук е нещо. Ого. There had to be a better way inside than the front door.
I had my pride to consider. Okey-dokey. Там си има някакво тържество, има човек, what the hell. Окей, виж го, само това спаме, брат. Гадно копеле. Сега ти си следващия кръче, наве! Окей, тук ги размазах. Добре, колектива да го взехме, 3 от 5. И нещо да разгледаме, тук имаме... Ноп. Окей. Как го лъжаваме тога? I had an idea. Getting inside was easier than I expected. Okay, drop counterweight savaged. I need to be careful here. Oh, I just steam on a mirror, what the hell? Досадно копеле. Окей, защо не става? What would happen if I pulled that lever? I wonder. Peacekeeper-а, Джейк. Кърти, what the hell? Какво правите тук, аз не вали убих вас, бе? Те просто като цял повече студият за досадни, Джейк. Нищо друго не правят като цял. I'm getting an idea. The machinery was well made, but I had a job to do. Too bad, really. I should pull that one, I think. Now where is the central mechanism? If I understood this contraption, raising the elevator now should prove exciting. Just needed one more push.
Аз не знам, че чуете цялото племе, как не се е такова вече, бе. What the hell направо, братле? Clear. Impressive. Don't encourage her. Nice. Ноги направихме тук. Мали, мали. Нещо пак се спусна. Колектор съм изпуснал. Story level up. Story level up. Merci. Окей, пича, браво нас. Така, продължаваме. The Fortress of Svarngard. My goal. For too long, the true warriors among the Vikings had been held back by the chains of social bonds, of kin, of law. Now we would knock down their gate and return their world to its rightful order. А, окей, това не. Ами окей, пичо, иначе, благодаря, че гледахте, надявам се да ви харесал с, нали, колкото пъти да и два пъти да съм умрял. Извинявайте. Хитвайте бутон, абонирайте се за повече видеа, скоро ще излезе ревюто на For Honor и ще се видим в следващото ми видео.